Вярно, че това е документа, който той ми даде. Ама това е... Остават две седмици до премиерата. Тази година изборът е слуга на двама господари от Карло Голдони. Сценичната реализация обаче все още се губи някъде из каналите на Венеция. Това естествено не притеснява особено актьорите, защото по традиция спектакълът се прави два дни преди премиерата. Там вече се хваща по-върлата емоция. Всички са пред текста, учат нещо, ако не стане, Венци ни яде. А Венци е? Той е дуаен. Гуруто. За 25-годишния театър Пирон, актьорът от русенския драматичен състав Венцислав Петков е идейният генератор, около който гравитират. Ами, изключително интересни, изключително приятни хора за общуване. С общи цели. С почти сходно чувство за хумор. Това ли е задължителното, да имаш чувство за хумор? Много е важно, защото ако се взимаш твърде на сериозно, няма как да вършиш тая работа, според мен. Ако бях на твое място, щях да се разхождам, танцувайки куранта. И щях да пускам вода в петостепенен такт. Свежите идеи, свободните интерпретации, нахучивите хрумвания и смешните ситуации тук никога не свършват. А разковничето е в... Може би искрата, която се стои тук вътре, отношението, любовта към театъра. Може би това е на първо място. Всяка година имаме едно реобновяване на състава. Някои отиват в НАТФИС, вече стават професионалисти, завършват си обучението като студенти, продължават на по-висок етап. И винаги има едно голямо предизвикателство, нов екип с нови идеи. Вишков ми е най-големия така, най-голямата муза. Уникално добър е. Има ли все още тази сценична треска? То си е този разрешение наркотик. То е, нали, едно от нещата, от които, заради които се занимаваме с театър. И пак, нали, ако изчезне, става малко безсмислено. Така че, нека да го има. Всички! Едно, две, три, победата! Айде на добър час! Е, не го знам, бяло ли това? Отлично изиграно! Браво! Аз мисля, че единствената разлика между професионалния и непрофесионалния театър е в отношението към работата. Така че много често и в професионалния театър има проблеми, когато отношението е така покрай основното, както пък и в непрофесионалния театър, когато наистина има желание от всички страни, се получават неща, които понякога са по-интересни от тези, които се случват наистина в театъра. А за да се случи една постановка, ентусиазмът и любовта към театъра не са достатъчни. Трябват и декори, костюми, музика, осветление. Всичко това актьорите от студентския сатиричен театър Пирон правят сами и с подкрепа на приятели. Тук там има някакви костюми или части от костюми, които сме взимали от театъра. Отзад има различни платове, които сме събирали. Самите те се хващат, правят, боядисват. Постоянно ровя в стари гардероби и ходя при баба ми и при дядо ми и там изнамирам уникални неща, които в даден момент ми вършат добра работа. Даже и пейка сме носили от улицата. После я върнахме. Така че с призива направи си сам се справяме много добре. А как актьорите са си свършили работата и дали са успели да разсмеят до сълзи публиката, показва запазената марка на Пирон. Както знаете, при нас няма вход, но има изход, така че който каквото има, шапчетите при колегите. Е, публиката явно е доволна. След като се покрият разходите, по найма на сцената, материалите за декори и костюми, може и да останат пари за един запомнящ се купон. Всъщност, в театър Пирон той е безкрай. Това е за сега. Ако искате повече, елате ни вижте.